Здравейте! Ще те помоля да ни се представиш. Аз съм Жужа, маникюристка съм от 3 години. В Лондон съм съвсем отскоро, от 2 месеца, тъй като получих възможността да дойда и да работя в салона на Мария. И съответно да видя по-друг стил на работа, на изисквания, различни клиенти, различни предпочитания. Това всъщност полезно, нали, за моята професия, за да израствам, да напредвам и съответно да правя това, което обичам. А къде си работила преди това? Работила съм в България, след това бях няколко месеца във Франция. Не се различават много изискванията на клиентите там и тук. Разлика има с българските клиенти и тяхните предпочитания. Ти какви материали ползваш? В нашия салон работим с гел. Изграждане и подсилване на ногтите с гел. Имаме също гел-лакове, гелиш, с които в момента правим клиентката. Също имаме и обикновени лакове, нали, който иска така по-често да си сменя цвета на ногтите, защото гел-лаковете са доста по-издържливи и така човек може да му мръзне 2 седмици да се гледа с един и същи цвят. А колко време издържа гел-лака? Доста дълго. Доста месец? Дълго. По-малко. По-малко. Минимум 10 дни, 15. Разбира се, зависи от как се пазят и как се гледат ръцете. И колко бързо расте ноката, предполагам? 2 мм на месец. Толкова? Само толкова? И толкова израства. В момента ти поставяш гел-лак. Да. Виждам, че си приготвила и лампа. Той се запича, предполагам. Да. Сега ще покажем. Първо се нанася. А каква е разликата между гел-лака и гела, който се нанася, обикновения гел или не знам? Геловете по принцип се използват за изграждане или за удължаване на ногтите, за промяна на тяхната форма. А гел-лаковете са само едно покритие гелово, което ги прави по-твърди и е доста по-издържлив. Да. А какви са предпочитанията на твоите клиенти? Какво предпочитат? Гел или гелиш? Гелиш е за предпочитане от клиентите, защото той е много издържлив. Той е цветен гел-лак, който има издържливост, има хубава визия. Гела е предимно за изграждане и поддържане на по-изхабени ногти, по-тънки. А гелиша дава така доста продължителна красота на ногата дълго време, тъй като хората нямат възможност толкова често да идват и да си подменят цвета на ногтите. Това някак си ги улеснява, че го правят един път в седмицата. Всъщност, когато е с светли цветове направен гелиша, той позволява отгоре, нали, да се сложи някакъв обикновен лак, просто за да се смени цвета, нали, за да не му омръзва на човек да се гледа дълго с един и същ цвят. Значи да разбирам, че ако сме си поставили гелиш,
и след два дена трябва да сменим туалета си, цвета ни не отговаря, ние можем да нанесем отгоре. Може, да, може отгоре да се сложи обикновен цвят. После той се сваля по обичайния начин с лъкочистител, че без това да нарани самия гел лак отдолу. И ако отнемем лака, който сме нанесли върху гелиша, след това гелиша остава, така ли? Да. Той не се наранява, макар че той също се сваля с лъкочистител, но там се изисква едно по-продължително наклисване на самия нокът с лъкочистител и може би 10-15 минути, за да може да се свали съвсем, но когато се сваля обикновен лак от геловото покритие, не наранява геловото покритие. А колко минутки трябва да стои ръката в лампата? Зависи от големината на лампата и от самите крушки в нея. В случая нашата е 36 вата и е достатъчно и 30 секунди, за да изпечем слоя. А колко пъти се нанася гелиш? Зависи от плътността на лака. Има някои доста по-ефирни, които е нужно да се нанесат 2-3 пъти, за да добият плътен цвят. А този, който в момента ние слагаме, е по-плътен. Ние ще го нанесем само 2 пъти. А твоите клиенти изцяло българи ли са? Или има и други народности? Не са само българи. Но има абсолютно всякакви националности. Мисълта ми е дали маникюра е изчистен или се нанасят различни декорации отгоре. Въпрос на лични предпочитания. Но е хубаво да има нещо закачливо на един от пръстите. Хубаво е, на клиентите им харесва. Държи доста дълго, но когато ноката израства и има нужда да се попълни лака, който ще липсва горе от кутикулата, и тогава вече ще трябва просто да се свали по обичайния.
разбрах, че имаш днес специален повод да празнуваш. И твоите колежки, Боби и Мария, са ти приготвили една специална изненада. Надявам се, че ще се оставиш в техните ръце. Те искат да направят за тебе една прическа и грим. Приемаш ли? Да, ма разбира се. Винаги съм готова да се оставя в техните ръце. След малко ще видим Жужа нова светлина. Крайният резултат ще бъде изненада. В момента да импровизираме, абсолютно не сме неясно какво правиме. Това е. Това ще бъде много интересно. Да, не мога да чакам. Професионален грим и... Може се харесвам, да. Честата е много хубава. Националните услуги може да потърсите на изписаните по-долу телефони и координати.
тези две чаровни дами, нашите зрители могат да се доверят изцяло на тях и да се оставят в тяхните ръце. Фризьорски салон Нирвана Лейтън, 3 в 1 маникюр, грим и прическа. Това беше всичко от нас в училище по красота. Очаквайте ни и следващата седмица. А сега останете с програмата на BBR. Довиждане! Чао, чао! Чао! Добре дошли в най-новия български ресторант Sunny Beach, намиращ се на една минута от Turpan Klein Station в Северен Лондон. Ресторантът предлага невероятни български специалитети и разполага с градина. Приятна обстановка по-български!
Заповядайте в най-стария български ресторант в Лондон, Арда 2. Насладете се на уютната българска обстановка с приятна жива музика всяка вечер.
Здравейте, приятели, на рубриката Фулклорът е магия. Вие сте с мен, водещата Теди. Виждате ме облечена така, защото в момента аз се намирам на репетиция на ансамбъл Български ритми. Защо снимаме тук? През юни ансамбъл Български ритми става на една година. И днес ние решихме да направим малка изненада на нашата ръководителка Мария Христова. Елате, за да видите. Защото вие правите нещо, което е невероятно. Вие го правите, аз милион пъти съм казвала, може да сте малко хора, но вие го правите професионално. Това на всякъде съм го казвала и ще продължавам да го казвам. Не е важно количеството, важно е качеството. Това, което вие правите, е качеството. Първо. Второ, аз наистина вярвам, където и да съм, дали ще съм в България или тук, този проект, който е минал на първо четене, аз вярвам, че ще мине на второ и на трето. И това, което с общо усилия ще спечелим, надявам се, че ще бъде бъдещето на този сам. И малко хора да останете, че аз вярвам на вас и знам, че вие ще популяризирате българския фолклор, защото не сме мъде. Благодаря ви още веднъж. Благодаря специално на тези хора, не казвам по имена, те знаят какви са, че днес дойдоха да споделят нашия момент, защото всъщност те са създатели на този ансамбъл и благодаря на тях, които има и къде е днес. Така че, благодаря им. И пак казвам, наред с всичко, на толкова много километри сме от България, просто нека да правим всичко възможно да бъдем обединени. Нека да правим всичко възможно да изчистваме всяка негативна енергия от нас. Единствено и само това ще нас случи. Единствено и само това ще не остава в България. Още веднъж много ви благодаря. Изненадата ми беше много приятна. Искам да честита първи рожден ден на ансамбъл Български ритми, да пожелам много здраве, успехи и нови покорения в това прекрасно начало. Нека да расте и да радва хората в Лондон и да продължава все със същия дух. Имам удоволствието да ви представя ансамбъл Български ритми!
се Радослав Стоилов. Искам да кажа как попаднах в ансамбъл Български ритми. 2012 година, септември месец, след едно празненство в един български ресторант тук в Лондон. Попаднах в ансамбъл Български ритми. Чувствам се щастлив, че съм част от този ансамбъл, защото това е някакво вътрешно удовлетворение за мен. В смисъл такъв, че правя това, което искам, с абсолютно всички, които участват в ансамбъла, и съм щастлив с това. Oh,
почти от самото създаване покани ме една моя приятелка Таня Петрова, която за съжаление не можа да дойде в момента. Изпълнена съм само с добри спомени към ансамбъла, защото благодарение на него аз изпълних една моя мечта да играя с Мусия пред сцена и се оказа, че това е възможно на 40 години и то не в България. Да. Играли сме на много участия, в много участия и по концерти, и по най-голям спомен ще остане за мен фестивала, който беше миналата година. Ансамбълът ми даде това, което имах нужда, това, което мечтаях от години. Пожелавам му успехи, добро представяне навсякъде. Живи и здрави! Честит празник! Честит празник на ансамбъл Български ритми.
We would like to say on behalf of Желаваме ви здраве, успех, завладяване на нови световни сцени, да сте все така талантливи, светли пътища, честит рожден ден на ансамбъл Български ритми! Добре дошли в най-новия български ресторант Sunny Beach, намиращ се на една минута от Turpentine Station в Северен Лондон. Ресторанта предлага невероятни български специалитети и разполага с градина. Приятна обстановка по-български!
заповядайте в най-стария български ресторант в Лондон, Арда 2. Насладете се на уютната българска обстановка с приятна жива музика всяка вечер.
哎呀，我乖呀，哎。
Thank you.
Надесно! Другарю полковник, персоналът на музея е строен по ваша заповед. Докладва лейтенант Шопов. Другари, мъже, юнаци, тази нощ трябва да покажем на какво сме способни. Трябва да обсъдим една кооперация и да хваним жив един изпечен мошенник. Ясно ли е? Другари, хора, аз съм опозорен. Аз съм унищожен. Дъщеря ми е 9-ти месец бременна. А той? Какво отказва? Слушай ме. И какво? Ние незаконно ли се раждаме? Копиле! Копиле! Забой! Отпочваме, дай фунията. Какво става, бе, другаре? Пожар ли има? Едно, две, три! Права! Чува ли се добре? Момче, ти сме спокойни. Обаче, стри! Ти си окръжен! Предай се! Гръкри ми ти живота! Срещу теб са изправили 10 уръдия, 2 тежки картечници и 50 бойци. Иди там! Положението ти е безнадежно! Ако си съгласен, разбавяй бял флаг! Нямам флаг! Не ставай дръбнав, можеш, Чершав! Дадох го на пералната! Ти само един ли имаш? Какво друго бяло имаш? Чаша мляко! Той се подиграва.
След мен! Огън! Внимание! Акай! Къшма, мина! Къшма! Бе! Къде е татко? Камене, детето пита за тебе! Татко! Татко! Ела, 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 това е си, полека, внимателно, опа! Къде е татко? Ела, сега ще покажа Сашото. А така, лекичко, лекичко, да не повредим панка. Ей го там! Слушай, Цалков! Скоро ти ще станеш баща! Както и баща ти е бил баща! Както дедите ти и прадедите са били бащи. Говоря ти като баща към утрешния баща Цоков. Цоков! Саше! Цоков! Саше! Айде, айде, иди при мама, иди. Зора, вземи детето, болица! Вземи го! Чакайте, тихо! Иди пойди, тихо! Тихо! Другарки го, при него! Токо! Ела да ти кажем едно нещо! Той да изпи Ерген в района! Семейството няма сигурно! Мъжете тук имат неспокойни, не работа! Покажи се, как не ви е срам да клеветите човека? Като е самотник, та всичко можете. Той е художник, а не бакалин. На него му трябват впечатления, стимули, концепции, инвенции, сентенции. Той не е дефасул. Че какво от това, че не е дефасул? Човека може просто да има ясно. Вие, другарко, не дейте против фасула. Боба си е боб! Армията, тя да ви каже, обожава Боба. Ами, че заповядайте, другарю генерал. Аз имам от снощи. Така ли? Благодаря ви. Малко съм заед. О, нищо. Аз мога и да почакам. Не се подавайте, другарю полковник. Не се подавайте.
трябва да... Славя, забравяй штурм, бе, човек! ...всички въпроси, свързани с неговото поведение. Армията, каквато и да е, Камене не може да се намесва пряко в морално-битовите въпроси на населението. Ние само ти помагам. Штурмът могат да проведат отрядниците. Добре, защото той не се предава. Продължителна обсада с цел изгладняването на против. Хайде, Холан. Помни ми думата. Тези донжоновци не издържат много на глад. Миша, впрочем, ти закуси ли днес? Не си спомням, пък и не ми е до това. А, грешиш. А на мен ми куркат червата. Хайде, викай, отрядниците. Викай. Хайде. Шопов, Шопов. Добро утро, драги слушатели. Утрената гимнастика започва. Изпълнявайте упражненията винаги на чист въздух и в леко и удобно облекло. За първото упражнение застанете в основен стоеж. На едно повдигнете ръцете през напред догоре и погледнете към пръстите на ръцете. На две свийте ръцете в лактите и поставете дланите зад тила. Две, на три отново обтигнете ръцете горе и на четири престрени додолу застанете в изходното положение. Продължавайте. Повдигане. Едно. Заповядам дистократия! Три обтягане. Първи взвод, да отиди на място на втория. Продължавайте. Втори, да отиди на място на третия, третия да отиди на място на първия. Да си почисти материалната част. Пълно вдишвайте и на четири вниснемането. Лейтенант Чопов, поймете командването. Продължавайте. Слушам! Ще направя малка рекогносцировка. Внимание! Втори взвод. Мястото на първи. Първи взвод. Мястото на втори. А? Трети взвод. Мястото на втори. Четвърти. Чакай, няма че последен път. Достатъчно. Тие простоти, татко! Ей, братко! Стига си правил глупости! Цоков! Ела в нашето семейство! Стига си си прахосвал парите по тая или по оная! Ще те убират съвсем, бе, будала! Ела при нас! Ще ги даваш на мама! И няма да имаш никакви затруднения, нали, татко? Слушай, момче! Какво правиш, синко? Цоков, спри! Ало? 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 Елен? Да, Сашо, какво има? Докато не са прекъснали телефонната връзка, искам да ти кажа. Аз съм на прага на самоубийството. Не прави нищо и това веднага. Ало? Няма да можеш, аз съм блокиран. С Богом. Това е жестоко, Александър. Ти трябва да живееш. Ти си единствени ни лази, Сашо. Заклевам те от името на всички жени в квартала. Не ни отнемай това, което нямаме. Запази това, което губим. Докато живееш ти, живее и надеждата. Иначе от домовете ни ще бъдат изнесени десетки женски ковчези и първият ще бъде моя. Ало? Сашо, ало, чуваш ли? Александър! Ало? Елен? Какво? Какво е това? Елен, къде си сложила слушалката? О, да ви е сладко, другарю генерал. Благодаря.
Ама наистина, много вкусно сте сготвила. Видяхте ли? А вие само ми се карахте отдолу. Служба. Няма как. На здраве, другарю генерал. На здраве. Знаете ли, одеве исках да ви питам, но не беше удобно. Как разбрахте, че ще ми повишават? Виждам как действате. Да си призная, мислех, че сте получила от някъде. Може, може и да съм чула. Аз първа бих подписала такава заповед. Благодаря ви за вниманието. Нека началството решава тези въпроси. Защо все началството? Аз имам една молба към вас. Какво мога да направя? Искам да ви запозная с Цоков. Но аз... Моля ви, аз го преследвам. Да, защото не го познавате. Елате. Кой е? Свой е. Ах, Фани! Фани, това е предател! Спокон! Нито глътка, иначе стрелям! Дилетантка! Не, ще излея това свидетелство на малодушието. Да, излей го. Какво варите, Цоко? Отрава. По-точно. 100 хапчета, хини, 200 депасове, ми трябва не други. Разхищавате медикаментите, Цоко, и не мислите за другите. Вие сте жесток човек, полковник. Към вас. А вие към себе си. Към моя приятел Камен. И към вашето собствено дете. Кой от нас е по-жесток, а? Седнете. Да се разберем, Цоков. Като мъже и като войници. Давам ви 10 минути за подготовка за гражданското. Бръснене, риза, вратовръзка и прочи. Аз отказвам. Стани. Ти! Вашия запасен чин. Ефрейтор. Ефрейтор Цоков. Аз! Мобилизиран се при мен в музея. И като ваш приятел началник, ви заповядам да се разпишете с това момич. Конституцията забранява подобно потискане на личността. Ами Конституцията позволява ли подобно на това, което ти направи с момичето, а? Детето не е мое. Какво? Я повтори. Предполагам, че... Че? Предполагам, че... Че? Мое. Ами тогава... Ами... Не е вярно в брак. Това е съвсем друго нещо. Другарко Фани. Да, другарю генерал. Вали долу за двама. Вали долу за двама. Кой набор ти, Токов? Ето виждате, ако бяхте се оженили на време, сега ще бъде поне майор. Две деца. А вие?
Някакъв си озия ефект и живете като тежите от брата. Аз съм художник. Разбира се, другарю генерал, не всеки може да притежава офицерски качества. С това съм повече съгласен. Но не гледам вашите картини. Кво е това? Че аз на вашите глупа не бих завел дори един от войници. Аз се чувам така, както чувствам. И това се върши. Че аз ако почна да живея тъй, както аз чувствам, тогава какво ще излезе? А де да дам? Ние трябва да чувствам така, както трябва. Ха! Здравейте, другари! Здравейте! Какъв е случая? По събраната техника усещам, че въпросът се отнася за едро хулиганство. Точно така. Повикайте полковника! Да. Другар полковник! Другар полковник, обадете се! Другар полковник, отратят се за лице! Лейтера, че опочух ви! Славе, да се качваме! Имаме още малко да поговорим. Хайде, Цоков! Знаете ли, кафето никак не е лошо за вас, Цоков. Вие трябва да бъдете бодър в гражданското. С каква лекота? С каква лекота вие, полковник, изпращате един човек в гражданското? Нема не виждате. Къв ги изневери? Истерии и скандали. Ами срамните разводи? Ами взаимните клевети пред съда? Ами публиката в залата? После следва позорна и варварска раздяла на жилището, на мебелите, където обикновено жертва стават мъжете. Достатъчно ли? А децата? Какво ще кажете за децата? Или те не трябва да се раждат? Или може би нацията вече не ви интересува? Че да се свършва и то и то? Както и то? Нищо подобно. Нека се раждат и то много деца. И те няма да бъдат зле, защото ние имаме стотици прекрасни детски градини. И високо квалифицирани възпитателки. Деца без майки? Не, никога. Майки без деца! Деца без майки. Полусирачета. Не, Цоков! Това повече няма стал тази страна! Преди няколко години моята бивша другарка позорно капитулира, когато се наложи да ме преместят на границата. Като куковица тя остави децата ни и предпочете безгрижния живот в столицата. Омъжи се за някакъв дипломат, напусна Балканите и потъна в увеселителните заведения на Западна Европа. А дечицата, малки, невинни, сладки рожби, бяха при мен на заставата. Спяха около огньове, увити в войнишки шинели, в сурови полеви условия. Лишени от майчина ласка. Как ви се вижда, другар Кофани? Какво мога да кажа, приятели мои, аз, обикновенна козметичка? Съм нещастна по-своему. Но аз мълча и чакам. Защото живота е сложен, оплетен, бих казала даже, мистериозен. Но при всички случаи не нападайте жената, защото тя е навсякъде и над всичко. Eva, Eva,
Софийски градски народен съвет до председател. Ролю председател, последната ергенска крепост в моя район падна. Точка. С това морално-битовият план на района за годината е изпълнен 100 на 100. Гоним преизпълнението с другарски поздрав Съчков. Точка. Баста! О, как баста? Данче, връщ Цоков! Другари! И другархи! Нямам ли право? Нямам ли право сам да реша съдбата си? Нямам ли право сам да избера другарката си? Не обичам това момиче. Ние сме абсолютно чужди един на друг. Как ще живеем? Поставете се на мое место, разберете ме! Нима каторгата може да бъде семейство? Нима насилието може да свързва хората? Къде е любовта? Къде са спонтанните, кристални чувства? Къде е морала? Къде е морала, новия човек? Не бъдете безжалостни. Оставете ме сам. Сам да реша съдбата. Право е, момчето. Защо го насилвате? Тая зорлем не става! Нека да не сме 100 на 100. Нека да не сме 100 на 100. Нека да сме 99 на 100. Да оставим 1% за резерва. За да може всеки сам да решава поне някой свои проблеми. Този процент ние ще покрием чрез усилена производствена работа в целия район. Аз ще нарисувам безброй картини, които ще бъдат... Мъжет! Негодник! Унихан! Също стварите може да не хора! Сараева, готово ли е всичко? Какво става? Къде ме водите? Това е тая музика, чувате ли? Не може така. Откъде на къде? Аз съм свободен човек. Как така? Хайде те! Протестирам. Аш! Другари младоженец. От днес вие встъпвате в законен брак. Това е огромна радост за всички нас. Другарко младоженка, вие съгласна ли сте? Да. А вие, другарю младоженец, съгласен ли сте? Не. Не! Браво, Данче! Се шегувай. Подпиши, де! Саше, подпиши! Хайде, де, Саше! Але! Ап! Соко, върни се на земята, синко! Спасен, спасен! Спасен, спасен! Ела, Милука! Минай се!
Майкъл Базанин какво направил? Айде без приказки! Господи, и той ще пропаси кооперация. Изгребвайте водата! Ще ни избягне. До кога? Добре, добре. Зоре! Ох, майко, ти не озадачаваш. Но, Зоре, какво е станало с кръчето? Спокойно, спокойно. На село като на село. Нападна ме един пес. Самоубиец. Точно така. Сега го лекува селския ветеринар. Деца, положението е направо трагично. Някакво забутано балканско село. Пълно с песове и кучета. Къщата малка. Не става нито за вила, нито за нещо друго. И някакво лоза на баира. Но Зоре, все пак това е някакво наследство. Не, нищожно. Освен това аз наблюдавах майка му жилово бабе. Има да живее още 100 години. Това да го чакаме да хвърли топа. Изгубена работа, абсурд. Баща му жив ли е? Бащата, слава богу. Но обаче има толкова много роднини, че ако се изтърсат София, ще ни удавят в миризмата на... Не, още мирише. Селският Кристиан Диор. Предпочитам оригинал. Така, какво направи ти? Помолих един колега от Сенепит станция да влезе в ателието му под форма на борба с мишки и хлебарки. Така? Той го почерпал с кафе и коняк. Доста дълго са разговаряли и моят колега останал с най-ласкави впечатления от този Цоков. Остави ласките, това на негов ли е? За съжаление, държавен. Но при добра воля бихме могли да му помогнем да го купи. В края на краищата, нали така, синко? Стига, татко, няма да помагаме на голтаците. Точно така, Тео. Стига с тая благотворителност. Питал ли го за книжката? Кой? Он е бореца. С мишките. Но Зоре, ти чуваш си какво говориш? Откъде ли да се напит станция, ще се интересува от спестовни книжки? Защо да не се интересува, ако се налага? Че? Он е го пита. Излезе, че ви успокоя за спестени... Имате ли спестени пари? За една евентуална борба с инсектите. И ако он каже да, наше вина го запитва. Колко? Нали така, Тео? Майко, ти се увлече. Татко е постъпил по-умно. Виж какво, Зоренцин. Една моя бивша пациентка, която ми е много задължена за здравето си, работи в спестовната каса. Абе, по-късо. Така. От направената проверка се вижда, че той в момента има 1 лев и 55 сотинки. А до миналата година е имал 50 лева и 20 сотинки. Боже, и той ухажва дъщеря. Аз ще му щупя главата на този голтак. Гледай къде набута тая кола. Кой ти даде книжка? Гледай по-широко, татко. Бях в съюза на художниците. Е? С две думи, никакви шансове за кариера, бил просто художник. Нула значи. Зоре, не забравяй, че ти се омъжи за мен, когато и аз бях просто лекар. Но те направи главен лекар. Ме направи и него главен художник. Но защо ще го правя аз? Да го направи Дана. Ама Дана няма моята енергия, моята способност. Нищо няма. Тихо, моля. Какво става, приятели мои? Вие просто плачете за четката на велик художник. Ние не плачем, ние се борим, дамо. Да. Срещу кого? Срещу един далеч не велик художник. Значи войната вече е започнала. Съветвам ви все пак да закусите, защото ви чакат тежки дни. Как да те разбирам, дъще? Не така, както ви се иска, аз го обичам. Чао!
Louis. It's so nice to be back home where I belong. You're looking great, Mary. I can tell, Jerry. You're still glowing, you're still growing, you're still going strong. I feel the room swaying, for the band's playing one of my old favorite songs from way back when. So here's my hat, fellas, buy me an empty lap, fellas. Здравейте, Александър. Как сте? Ама так, вие защото... Обмисляте някоя нова картина? Да, трамвай с балон. Много интересно. Апропо, аз искам да купя някои картини. Мои? Защо не? Бихте ми показали нещо ваше? Да, разбира се, с удоволствие, да. Имате ли сега време? Да, малко така, съм свободен, да. Нямате нищо против? Не. Заповядайте, аз съм тъкмо с колата, заповядайте.
Момент, момент. А вземете, да. Александър, зад вас седят двама души в прединфарктно състояние. Обърнете се. Аз напълно разбирам вашата тревога. Това е характерно за всички родители. Но аз и без това щях да се представя съвсем официално, така че нямаш нужда от... разни клапки. Вие благодарете Бога, че не прибягваме до други средства, но и това може да се случи. Няма нужда от други средства, бъдете спокойни. Аз съжалявам, че нямам цветя и че не съм облечен официално. Но аз обичам дъщеря ви и официално. Искам ръката ви. Това е. Вие сте убиец, Александър. Вие чувате ли се какво говорите? Вие не сте не разбрали правилно. Вие нямате никакви претенции. Как така нямате? Не желаем. Не желаем. Било кой било. Извинете се. Ама ние се обичаме. Ще ви мине. Е, как така ще мине? Това да не хнема. Каквото и да е, трябва да мине. Изключено. И аз си дайте паспорта. Каква по-точно ме интересува? С какъв ум един износен мъж затрива едно младо създание? Разрешете ми сам да преценявам собствените си възможности. Вие може да ги преценявате както желаете. От това те не се увеличават. Всеки мъж поема голяма физическа отговорност, когато предлага женитба на едно младо момиче. Ами вие какво? И финансова също? А, на вас ви капе косата. Вие сте над 50. Какво ме гледате така? Имате някакъв таван там. И то не е ваш собствен, а държавен. Къде се пъхате тогава? Клевета! И за годините! И за косата! Аз съм просто! Ето, късо постриха! Капе, капе, то си личи. И пърхот имате, не дейте така. Зоре, Зоре! Я спрете колата. Това е това, спрете. Чувате ли? Няма да спрем. Отворете прозореца. Аз се задушавам. Да, много естествено, с това разнебително сърце. Бъдете кавалер, Александър. Извисете се над дребните страсти. Тогава ще спра колата, ще ви отворя вратата и вие ще можете свободно да продължите своя жизнен път из улиците на София. Окей. Не, не и сто пъти не. Как така окей? Как окей? От такива като вас ежегодно умират стотици Ромео и Жулети. Бъдете по-скромен, Александър. Тяхната разлика в годините била съвсем нищожна. Литература. Слушайте внимателно, Александър. Първо си избийте от главата мисълта за брак с моята сестра. Второ, ако вие не го направите доброволно, ние ще употребим всички юридически и морални права, за да ви турим на място. И трето... Давай в клиниката. Хей! Защо без ковче? Айде бе, вземай това, лекоше. Леко, леко да не ми спусна. Да, потвани го. Оп. Леко, внимателно. Зоре, Зоре, поеми. Леко, внимателно, кръста бъде. Аз държа спокойно. Чакай. Оп. Майко,
По-полека да е. И той е човек. Ако не е, биле. Гледайте се работата, бе, хумористи. Абе, нашата е лесна, ви да му мислите. Камен и амоняк не поема. Татко, стига церемонии, свести го най-сетне. Уф. Предупреждавам. Не разкриди престъпление, няма. Черен хумор, Александър. И то към човека, който отново ви върна на този свят. Понякога човек иска да остане там, откъдето го връщат. Да бяхте останали. Майко, то си е ваша работа. Майко, изпийте лекарството, разберете. Сърцето ви е в окаяно състояние. Чуйте ме, Александър. Дай аз да го изпия това. Миналия път, както се казва, по технически причини, ние не можахме да довършим нашия разговор. Говорете. Оттегляте ли вашето внимание от моята сестра и нашето семейство? Не бързате с отговора си, моля ви. Моля ви, защото в противен случай ви очакват такива страшни мъки, каквито вашето разклатено здраве няма да понесе. Обещаваме ви, Цоков, няма да понесе. Аз съм категоричен. Много съм доволен. Най-сетне изчерпахме теоретическата част. А сега ще ви подложим на щателен медицински преглед, за което имаме пълно юридическо право по нашите брачни закони. Готов съм. Викай лекарите. Камене, извикай комисията. Да, комисията. Доктор Средков. Моля ви, ние сме готови. Очакваме ви в моя кабинет. Да. Сестра. Моля. Аз. Седнете. Цоков? Аз. Да. Добър вечер. Добър ден. А, какво е това? Малкият от мечка. Свалете го. Влезте. Обърнете се към екрана. А. Дишайте. Дишайте спокойно, дишайте спокойно. Къде така назад?
Вие пипайте. Как пипайте? Как така? Ма другаро, моля ви се, не пипайте апарата, ще го развалите. Чувате ли, моля ви? Довиждане. Заключение на лекарската комисия. Касае се за мъж Александър Цоков, 40 годишен, жив в София. Ес! От лабораторните изследвания, рентгеноскопия на белите дробове и сърцето, след консултация с специализираните кабинети, кардиологичен, урологичен, ушен, очен и неврологичен, се констатираха следните патологични отклонения. Порок на сърцето, пясък в бъбриците, туберкулоза, високо кръвно налягане, анемия, шизофрения. На болния се препоръчва продължително диспансерно лечение и наблюдение при спазване на хигиенно-диетичен режим. Здравословното му състояние го прави негоден за брак. Това е Александър. Отвътре вие сте една червива ябълка. Искате ли цигара? Този документ слага пред вас непреодолима юридическа бариера. Станете най-сетне разумен. Надявам се, че се разделяме като приятели. Парадоксално. Медицината. Та е хуманна наука. Да се използва срещу човека. Когато той за първи път в живота си. Парадоксално. Бъдете здрави. Коя си ти? Това съм аз. Лъжар, ти закъсня,
Уви, ни нямаме диспетчери в небето и сме подложени на риск и всякаква нерадост. Нима ти пречи моята младост? А! Не виждам изход, кой светец, обзет от злоба из пустините, получил титла на мадрец, избисил броя на годините. Но мили, нека днес въпроси тревожат нашите врагове, а ние за теб като приятели ще ги събираме и ще делим на две. По-рано чувствена граматика лежеше в кута на света, сега е снашка математика, разкъсна хора и сърца. Лъжа, отчаяние и криза за те отдели милима, но ти изпрати своята виза, пореден штъркел, кой е твой? Какво, какво? Аз те и сънувам. Едва ли? Аз реално съществувам. Бейзо ми е, се ласко си, на нас като, като съдба. Зато и прегръщай ме, зато и целувай ме, зато и прегръщай ме, зато и целувай ме, зато и прегръщай ме. Ао, Цоков, вие нарушавате конвенцията. Кой се обажа? Слушайте тега внимателно. Ако след 5 минути сестра ми не слезе, ние ще се качим. Аз съм тук с 8 човека и аз съм 9-я. Чувате ли? Ела с мен. Ела, моето момиче, да ми помагаш оттатък. Маринчо, остави това. Вземи кофата, занеси я в кухнята. Бързо, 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 бързо. Хайде. Кой е? Славе, Славе. Кажи, Саша. Ела веднага. Вземи пистолета. Загивам, да. Прието! Пак ли запек, бе? Привилегия ли е? Или конституционно право на всеки гражданин?
Ами, че любовта не е ли достатъчна вече? Какво трябва още? Ще ти кажа. Смелост, решителност. Героизъм, ако щеш. Женитбата е революционен акт, който не търпи колебание. Ти си Дон Кихот. Сменил коня си с танк. Ти си изостанал от времето като парна машина. Говори по същество. Какво същество? Това е, взеха я. Защото аз нямам нищо. Какво имам аз? Какво имам аз? Хората е, хе, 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 така, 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 аз нищо. Две ръце. И две четки. Това ли? Това. Дай. Ти гълтал ли си цементова каша? А? Когато си се женал. Давал ли си кръв и други разни човешки течности? Море. Море, море, море! Според вашите войни картони, аз мога да бъда значен годен за строева служба, мога да скачам, да лягам, да ставам, да стрелям. Видя ли се? Така да не е рудник или сглобяване на платформи в космоса. Абе, изисква се пак. Известна силата е да се каже. Славе! Ти се съмняваш, мене? Ти, който ме познаваш толкова години. Че, скъпи мой Славе, аз не съм получавал никакви упреци 20 години от жени. Ти май претендира за държавна пенсия. Защо не? Един по-широк поглед на нещата и... Не очаквай от мене по-широк поглед, отколкото го имам. Хичен се надявай. А що се отнася до коли, вили, апартаменти, ще им отпуснем една палатка от гарнизона, като твоя сестра. Ем да подишат малко чист въздух. Сега виж ко. Слушай ми внимателно. Слушай, слушай ме сега. Кой е? Пътник. Какво обичате? Искам да ви видя. По каква работа? Ами, не съм добре с нервите. Аз не съм психиатър, другарио. Тогава броя до 3 и стрелям. Едно, две... Чакайте, чакайте! Благоразумието ви спаси. Какво значи всичко това? Цок! Аз! Другари, заповядайте. Сашо! Аз! Чупи вратата! Их, Сашо, Сашо, чупи отново! Добър вечер, тъй да се каже. И прощавайте за късните гости. Но трябва да се разберем. Ключът от спалнята! Веднага се измитайте обратно! Нито крачка назад! Абе, ти ще млъкнеш ли вътре? Я се дръпнете тук. Ти си полудяла! От любов! Какво е това? Ние се обичаме, това е извън нас, това е невъзвратимо, това е в нас, под нас. А това е за вас! Ама, вижте как... Каква е тая оперета? Само той! Тя е невменяема, ние ще назначим експертиза. Вие вече изфабрикувахте един протокол. Не е верно, това беше цяла лекарска комисия. Все ваши приятели. Забравили чувството за дълг. Моля ви, полковник, това са лични работи. Аз, доколкото знам, вашата задача е да укрепвате отбраната на страната. Да. Точно така, младежо. От гледна точка на отбраната на страната съм дошъл да ви задам няколко въпроса. Моля? Ай, сядай. Аз. И двамата.
Сядай! Кой ще отговаря от името на семейството? Да бъде по-кратки. Аз. Що е любов? Нищо. Козмар! Не те питат тебе. Другарът полковник мене ме пита. Що е щастие? Децата. Тъй, тъй. Що е патриотизъм? Любов към родината. Тъй. Тъй, тъй. Само, че вие преди малко казахте, че любовта... Аз не бях помислила. Мислете. Майко, разреши ми аз да продължа. Да, искам да поговоря с полковника малко. Що е идеал? Милион в банката, независимо в каква валута. Що е живот? Хубави цигари и Citroen DS21 Berline Deluxe Automatic. Що е дълг? Пари, които се връщат от недоразвити хора. Но простете. Какво общо има всичко това с отбраната на страната? Пряко! Тео, позволи ми аз да поговоря с полковника. Няма нужда! Вижте мобилизирани! Какво сме? Ефтини номера! Аз съм жена. Няма значение. Стани! Стани! Лейте на Шопов! Дай им призовките! Слушам. Зора. Аз. Камен. Благодаря. Теодор. В интерес на отбраната на страната, отивате за пръст 2 месеца! Браво, полковник! На удар отговаряме. С удар. Холоп! Марш! О, майко! Медник Шишков, атака напред! О, майко! Да видим. А, още един. А, така, чакай. Ух! Предник Иванов, я вижте вие. Я. А, така. А, напред. Ага. Дай. А, така. А, браво, момче. Хайде. Ма много друсате. Хайде. Майко! Тео! Спокойно. Най-мишто, спокойно. Майко, не нищо минава, спокойно. Камене! Татко! Виж детето! Ама не се бе спокойно, нищо му няма, така се превързла. Добре. Какво става, майка? Вижте, господин сте, колко чета така за сега. Вижте, колко е сега. Правим информация. Добре, капитан! Вие знаете ли провеждате или?
полковник Киров на телефон. Казвай. Тъй. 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 Тъй, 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 тъй. Не, молете се, спокойно. Бойна тревога, момче. Тащата, тъстът и Шурият са избягали от казармата. По моя разчет, скоро ще бъдат в София. Давам 5 минути за обличане и измиване. Ясно ли е? Айде. Фанче, Фанче, събуди се, Фанче. Тури нещо за изпът. То кога бе? Казах ви да побързате. Инструкции по пътя. Нищо, момчета, горе главата. Животът е непрекъсната борба. Сега ви очаква чист въздух, бистри потоци и моят верен приятел, пасири кавалджия Бай Петко. Там неговата колипка ще изпълните своя скромен дълг пред държавата и нацията. Напиши ми за гануларя. За да се успокои общественото мнение, възбудено от вас, и за да ви опазя от по-тежки последствия, издадох заповед 317А, според която веднага напускате София и поемате конезавода, разположен в квадрат. Какво? Квартирата ви се запазва до скорошното ви завръщане. Допълнителни сведения в отдела. Слушам. Чакай. Чакай малко. Ела, седни. Ела, седни. Седни. Запали. Искам да се посъветвам. Аз имам син, 30 годишен, иначе много добро момче, инженер и така нататък. Но по един въпрос много ни тормози. Не иска се жени. Как позна? Щом до 30 не се е женил, как ще иска? Да не е глупак. Така е, аз го разбирам. Но ти сега, като специалист по бракосъчетанията, какво ще ми посъветваш? Има ли момиче? Да, има. Давна ходя, пък не стоим без внуци. Тежко е. Позната картина, но няма закони. Мога ли да доложа? Молите се. Ще заповядаш веднага да се ожени. Ако не се съгласи, ще наредиш да го вземат парашутните части. Смяташ ли, че ще даде резултат? Убеден съм. Малко са тия, които предпочитат въздуха пред земята. На другия ден ще има сватба, след 9 месеца внуци. Това е. Благодаря ти. Много ти благодаря. Моля ти се. Заповедта? А заповедта се изви.
Соков, ти ли си, бе, синко? Старшина, текста. Александър Георгиев Цоков. Аз! Йорданка Каменова Шишкова. А, она си е тука. Четете, четете. По решение на Софийския градски народен съд от 16 октомври 1971 година бракът между Александър Георгиев Цоков и Йорданка Каменова Шишкова се смята за неконсумиран и се разтрогва. Мотиви. Какво има, мама? Сашо! Чакай. Зоре, внучето! Камене! Какво внуче? Нашето! Камене, ако е момиче Зора! Huh?